Колко добре би било в този живот, ако чрез игри, закачки и веселба се решаваха големи проблеми. Всъщност има една такава територия. Това са тимбилдингите, където чрез забавна част се решават наистина важни неща в един екип. Кой ги организира? Естествено, това е един човек. Професията му се казва по различни начини. Ние в работно време я наричаме консултант на тимбилдинг. Дефиниция. Това е човека, който трябва да асистира на бизнесмена в това как да управлява човешките си ресурси. Обучение. Може да завършиш и да учиш организационна психология, можеш да завършиш и да учиш управление на човешките ресурси. Това се нарича стратегически HR. В няколко университети в България има тази специалност. А после в движение? После в движение реално почва истинската работа. Това е истината. Качества и умения. Най-важното е да чува това, което му се казва за самия него, т.е. да може да се научава от грешките си, от това, което прави недостатъчно добре. Трябва ли да бъдеш психолог, за да вършиш тази работа? Хубаво е, помага много, не е задължително. Може да бъдеш психолог, можеш да бъдеш и социолог, можеш да имаш и друг опит в управлението, но психологията помага, да. А как после се променя той след това, което работи? Променя се със сигурност, надявам се да е към по-добро, научава се да е по-така самонаблюдателен, да има повече наблюдение за себе си. А върху другите? Върху другите със сигурност няма как. Не може без... Не може без екип. Човек сам не може да върши нищо. Не може да учиш хората за това как да работят в екип, ти самия да нямаш екип и да не умееш да работиш в него. На терен. По-широк терен до сега не съм имала. Намираме се на Витоша в местността Дендрариума, където има доста съоръжения, доста полянки и какво ли още не за провеждането на един типичен билдинг. Сега, какво започва да се случва тук? Хората са събрани. Обясни най-напред какви са тези хора и кой поръча билдинга. И това е компания, която се занимава с ресърч услуги. Хората се занимават с маркетингови стратегии. Общо взето доста млад екип, както виждате, е доста малък екип. Това е само част от компанията. Това, което ще направят в момента е минаваме през така наречената въжена градина. Значи въжената градина представлява поредица от елементи, направени с въжета, като накрая се завършва с един така много приятен елемент, известен като алпийски тролей. Това, което прави е, че човека след като мине по различни мостчета, по различни изпитания, се пуска и така е много приятно накрая, като на една люлка, тогава се връща на земята. Общо взето това е за по-добре физически подготвени хора, за екипи, които са по-млади и по-така ентусиазирани. Този вид активности са много подходящи за обединяване и за изграждане на близки взаимоотношения. Това е, че когато се обадиш по телефона на някой или по скайпа, или му пише имейл, ти да знаеш как изглежда този човек, ти да си спомняш, че той е бил човек, който ти е подал ръка, като ти закъсвал на някое въже и нещата стават много по-лесно. Кога се решава на какъв терен точно ще бъде? Знам, че има билдинги на закрито, на открито, на планина, на река, на море. Първо зависи много от годината. Времето през годината. През зимата е доста по-трудно да се прави навънка, въпреки че да, прави се навънка, използват се и четириколки, използват се и ски, но често пъти тогава се правят вътре, закрити тимбилдинги. През лятото, особено пролет и есен, е много подходящо да се правят отвънка и ние винаги препоръчваме на нашите клиенти да изкарат хората малко сред природата, малко така и да се ободрят. Чисто самия факт, че те се намират отвънка на открито всички заедно, ни връща към най-примитивното, най-така началното в човека, назад към природата и хората се чувстват по-добре. Имена на твоята професия: тренер, коуч, ментор, обучител, лектор, консултант, преподавател, инструктор, чи добрата българска дума фасилитатор. Фасилитатор, абсолютно. Последно какви сте? Това, което сме ние сме консултанти. Така обичаме да се оприличаваме консултанти. Защо? Защото първата ни работа е да консултираме клиента по това, неговите желания как могат да се реализират. Без значение дали човек е психолог, дали е завършил управление на човешките ресурси, това е първата му роля. И след това вече ментор е така съвсем в пряк смисъл наставник, не харесваме тази дума. Трейнер, да, когато си на тимбилдинг,
честата асоциация е тренер. Защо? Защото си тренираш групата, водиш я през различни изпитания. Не всеки би се съгласил да участва в дадени екстремни упражнения. Какво правите, как ги мотивирате? Ами първо обясняваме на хората какво се очаква от тях да правят. И в предварителната информация, и в имейлите, в писмата, които им се изпращат, те трябва да бъдат подготвени за това какво ще се случва. Хубаво е... Тоест няма изненади на терен? Няма изненади, абсолютно. Как да са облечени, с каква нагласа да дойдат, с какво така, буквално дали да са закусили или да не са закусили. Естествено, винаги има хора, които казват, това е по-трудно, отколкото си го представях, не мога да го направя. Или да речеме, имам страх от височини. Тогава окей човека да не го направи. Ако е фобия? Ако е фобия и ако е някакво такова негово нежелание да се изложи, например, или не се чувства окей с тялото си, никога не насилваме човека да прави нещо, което той не желае да прави. Но винаги след това му се дава възможност в друга активност той пък да навакса за екипа си, понеже това е екипен опит. И ако не може да мине тук на тази въжена инсталация, следващата активност е така премислена, че не се изисква чак такова физическа подготовка. Той тогава го караме да се чувства по-полезен, така че да навакса малко. И се връщаме на целта на това упражнение. И целта е, това е хубаво да се започне с това упражнение. Малко да загрее хората, малко да им дигне адреналина на всичките, защото когато го минат поведнъж цялата тая група, вече с съвсем различен адреналин, ще след това за следващите активности, които са им подготвени. Какво прави ръководителя, председателя, президента, боса, както го нарекох преди мъничко, по време на билдинг? Идва ли изобщо? Много често идва. И ние винаги препоръчваме да дойде. И много пъти това са хора, които участват абсолютно наравно с всички други служители. Активно, даже много пъти са били и по-активни. Никога няма да забравя един така менеджер, който не беше българин, така човек на години с леко коремче, който така се хвърляше в едни храсти, все едно не го виждам. Защо ли се изненадах от репликата не беше българин? Ами, не знам защо. Има ли някакъв оптимум в периодиката на провеждане на тимбилдинг? Добър период е да се правят минимум 3 пъти в годината. Така, 2 пъти също е окей, но вече ако се прави само веднъж в годината или веднъж на няколко години, се губи ефекта. Тимбилдинга не е самоцел, не е нещо като коледно парти, което трябва да се направи, защото е Коледа. Трябва винаги да се прави с някакъв смисъл. Има ли случаи, в които ви търсят за решаването на някакъв конфликт в екипа? Често пъти е така, често пъти ни търсят за решаването на конфликт и то най-вече на така наречените скрити или тлеещи конфликти, които това е един начин те могат да се изкарат и да се покажат и след това да се работи съответно с тренинзи и с други инструменти, освен тимбилдинга. Има ли случаи, в който пък шефовете искат да наложат нов лидер и очакват от вас да им помогнете чрез някакъв подходящ евентуален тимбилдинг? Съвсем наскоро правихме такъв тимбилдинг. Имаше нов менеджер на голям екип, екипа беше добре съработен и така имаше вътре изградени правила и тимбилдинга беше първата стъпка към въвеждането и към запознаването на екипа с този лидер. Казах, че на терен днес е много широко понятие. Сега се намираме на едни поляни, на които тимбилдинга продължава с други екстремности. Това е така една доста иновативна част от тимбилдинга, в който се използват бойни спортове. Те са доста контролирани. Техниките, които се правят, вкарват се в различни сценарии. Единият възможен сценарий, това е по пътя на прабългарите, се казва, за бита на прабългарите, как са воювали, какво са правили. Другото е по пътя на специалните служби. Общо взето хората изключително много се наслаждават на това. Защо? Първо, защото им дава възможност да опитат нещо, което е различно за тях. Второ, защото наистина заздравяват по този начин отношенията в екипа и като веднъж са били в такава малко по-екстремна ситуация, отново комуникацията тече много по-лесна. А и за млади екипи е нещо много забавно. Предполагам, че ще започне с някаква разгрявка, щом ще има бойно изкуство. Разбира се, да, разгрявката най-вероятно вече е направена. В момента тече и демонстрация. Това се извършва от инструктор, който е сертифициран по самозащита без оръжие и по джудо. Това са няколко техники, които могат да се използват във всяка една ситуация и на самозащита, и на нападение. Това е първата техника. Бъркаш от тук, за да мога да те... Виж сега как те контролирам на тук, виж сега на тук как мога да те въртя. Това е идеята, да можеш да му контролираш тялото, а не да се кюскате. Наляво, надясно, добре. Готова? 1, 2, 3. Опа! Добре, горе-долу. Горе-долу се получава. Най-малкото се забавляват. Ако не се получи техниката, най-малкото се забавляват. Страхотни сте.
Днес тимбилдинга е с по-екстремни задачки, а иначе с кой се договаряш какви точно да бъдат? По-забавни, по-екстремни, по-леки, по-мисловни, примерно? Добре, най-често с поръчителя. Това е човек от HR отдел. Очаква се в компании, които има HR отдел, те да знаят какви са исканията на хората от екипа. Най-важното е наистина да се прецени и да не се направи прекалено тежък физически тимбилдинг за хората, защото така една компания, която седят само пред бюрата, не можем да ги хвърлиме директно на такъв тимбилдинг, особено ако са хора на възраст. Тези задачки, които каза, че и вкъщи понякога мислиш, шегувайки се, но предполагам, че имаш доста голям набор от такива игри. С какви други помощни средства се организират подобни състезания? Помощните средства, да, могат да бъдат и логични задачи, могат да бъдат и въжета, могат да бъдат и коне, използване на конни бази, могат да бъдат и лодки. Абсолютно небето е ограничението, няма ограничение. Каквото се сетите, мотори, четириколки, всичко. А как мястото влияе при избора на игри? Хубаво е, когато има игри свързани с вода, свързани с повече движение да около морето, за да може да се използва самото море, хората да влезнат малко в него, най-малкото да се топнат. Иначе планините пък са за предпочитане, когато се правят повече въжета, защото са нужни дървета за въжетата. Предполагам, че са по-важни крайните резултати, като сплотяване, опознаване и така нататък, но все пак в самите игри има ли награди, победители, победени? Зависи много от това каква е идеята на тимбилдинг и каква е идеята на поръчителя. Ако искаме да ги караме да се съревновават повече, екипите винаги трябва да има победител, винаги трябва да има някаква награда. Ако искаме посланието да е ние като един голям екип, всички сме победители, не е добре. Една консултантска фирма като вашата, освен тимбилдинг, правите ли други неща, като фирмени обучения, като партията, или това е извън вашата дейност? Фирмени обучения правиме, да, това е голяма част от нашата дейност. Другото нещо, което правиме, е центрове за представяне на развитието, което представлява бизнес симулации, в които обикновено менеджерите влизат и се преценява тяхната податливост и уязвимост на стрес, възможността им да взимат решения в критични ситуации, възможността им да управляват екипа или да се дистанцират от него под стрес отново. Това са трите големи параметъра. А иначе партията, сега ще го кажа на шега, но това е самата истина, не организираме, но с удоволствие присъстваме, така че ако имате нещо предвид, ще дойдем винаги. Днес сме на открито и ти каза, че това са по-добрите игри. Все пак като е лошо времето, като е зима, като вали, се прави на закрито. Там какви видове игри има, какви типове игри? Отново могат да се направят малко по-опитомени тези видове игри на закрито, само че повече креативните, творческите игри тогава те вземат превес. Игри от сорта на това да се конструира нещо, да се изгради, да се измисли някаква стратегия, да се заснеме клип. Това е по-характерно за игрите на закрито. Кога и как се прави рекапитулация? Нужно ли е? С кого се прави? С кого се коментира? Има ли писмен вариант? Да, има писмен вариант. Има рапорт към поръчителя винаги, в който се хващат основните процеси, които са протекли. Ако се наблюдават конфликти или ако се наблюдава нещо, което е обезпокоително, е добре да му се каже, да му се върне като обратна връзка, за да знае от тук нататък какво да прави. Голяма част от нашата ангажираност е с това да следиме за тези процеси и да ги изпишеме в един рапорт към поръчителя. Сега като видяхме как обучихте тези хора да се бият, да се пазят, да се защитават, искаш ли да покажеш как ти влизаш в една такава конфликтна ситуация? Добре, значи това, което ще покажем е, че нашия инструктор ще ми приложи една техника, аз ще остава да ми се приложи с идеята, че понякога човек трябва първо да се научи да пада, преди да продължи нататък. Добра философия. Окей. Това, което ще се случи след малко, е активността, наречена да наредиме картата. На всеки един от вас, на капитаните, ще бъдат дадени 24 символа. Тези символи имат много строго подреждане. Ключа за разгадаването им ето там на този камък. Какви са условията? Като дам символите на капитаните, те ще ги подредят пред вас, така че ще станат като един голям правоъгълник. Само един човек от отбора има право да отсъства извън работния периметър на групата. Тоест, по един след друг трябва да тичате, да виждате каква е картата, да се връщате и да нареждате съответните символи. Като нямате право при едно ходене и връщане да пипате повече от 2 символа. Т.е. хващате един, хващате другия, сменяте им местата и това е. Всяка група, която нареши това правило, за съжаление, ще трябва да ви разбъркаме пъзела наново и да започнете от началото. Следващия кой е?
Готови сме! Готови сме! Добре, чакайте да видим сега, чакайте да свериме. Извикайте им нещо малко да ги подразните. Съседите ли? Съседите. Това беше групата, която спечели. Страхотни сте. Как беше тировозвънците? Работно време. Работното време е изключително плаващо. Понякога се работи по 10 дни, по 12 часа, друг път се почива по 10 дни и общо взето се мислят концепции, изключително плаващо е. Домашна работа. Освен да изтренирам с жена си и с детето си упражнението, нищо друго не нося вкъщи. Шегувам се, не нося работа вкъщи, избягвам да го правя. Хората. Доста се чудят какво е. Повечето хора, средностатистическия българин не разбира какво е. Мислят, че психолог е доктор, например, нали, казват тук ме боли, там ме боли. Хората, които работят в компаниите, знаят какво е. Имат си HR-и, особено големите компании. Оценена. Добре оценена. Противоположно на мнението е доста добре оценена и като така отношение, и като емоция, и като финансово изражение е добре платена работа. Новости. Непрекъснато се променят, непрекъснато има нови неща. Човек спрели да чете, спрели да се интересува. Точно след 12 месеца вече ще е динозавър в тази професия. Една от най-бързо развиващи се науки е психологията. Нови концепции, нови експерименти, ако щете, нов поглед върху процесите, които се случват. Все по-смели стават хората, които управляват човешките ресурси, все по-провокативни, което е свързано с факта, че се искат по-бързо да има резултати. Затова се налагат такива по-провокативни техники. Професионална деформация. Физическа, надявам се, не, поне не виждате такава. Психическа сигурно имам, обаче едно нещо с деформациите е ясно психическите, ние не си даваме сметка за тях. Най-лошото. Най-лошото е, че хората мислят, че имаш готови рецепти, че знаеш нещата по дефиниция, което е невъзможно. Решиш, че ги знаеш по дефиниция, значи не ставаш за тази работа. Най-хубавото. Най-хубавото е, че реално можеш да използваш практически нещата, които ги правиш, те ти правят живота по-лек. Ти се разбираш по-лесно с хората и те те разбират по-лесно. Научаваш по-така кратките пътеки към тях. Давай бързо, давай! На третия ред! Браво! 5 секунди! Вдясно има един... Хайде! Давай! Четвъртият! Там да се концентрира. Другата страна. Браво! И те това вече. Супер! С високо съревнователен елемент няма да се мери по красота, така че вие може да сте спокойни от тази страна. Така ще се изравнени.